И здравейте, пичове, аз съм RedstoneBG. Днес ще играем Майнкрафт, както виждате. Искам да ви кажа, че ще оправим тази работа сега с сградата. Няма да я довърша цялата още, че ще имам още работа, разбира се. О, да. О. Тук ли беше? О, не. Чакай, ма. О. Чакайте. О, е. И да, така. Така. Чакайте само малко. Да, точно. Да. Да! Гангстер БГ искаше обратна къща, както виждате, ето, направи го точно. Не знам дали ви е харесало. И отвътре ще ви покажа. Честно да ви кажа, гадното, че не мога да сложа и тук отгоре някакви леглата и да сложа някакви крафтинг тейбъл, например, честове. Не мога да сложа тъй наобратно, това е гадно. И да, дори и той не мога, и вратата, да. И да, нека да продължаваме на нашата сграда. Високичка ще. Няма да е тъй. О! И искам да кажа, че ще направя една реклама за един мой приятел. Много готин пич. Няма да кажа сега, изненада е. Като го кача, то ще ви излезе. Може утре да го направим. За днес той ще направим Майнкрафт. Да, там съм оправил той и земята. Не знам дали ще ви хареса. После ще я покажа. Така. И така. Напреде. Наближаваме и 40 абоната, той да не го заправим. Зато и нещо ще се зарадвам доста. Ще направя нещо. Все пак. Без нищо не става. Така. О, чакайте малко, че грешки правим. Като бърза човек не става. О, там. Знам, че много рядко качвам клипове, защото все пак на училище отивам и нямам време за това. После се прибирам, след това уча и веднага малко суета и приказвам с приятели и толкова, и зато и не мога. Но разбира се, че не се отказвам. И няма да се отказвам, защото просто това ми е... Това е най-хубаво. Може, не знам, утре ще мога, но четвъртък не знам дали ще мога да снимам, защото имам работа и да. И така. Не се знае, пък в четвъртък мога да снимам. Чакайте нов клип в четвъртък. Ако няма...
Така. Мисля, че голямичко. Аз знам после какво да направя вече. Няма сега да ви покажа, защото ще е изненада. Ще го направя така. Защото просто ще е доста голямо. От тези ще е по-голямо дори. Но няма да кажа какво ще е. Просто ще го приготвям и ще го простоя и ще ви покажа, защото трябва няколко часа да го направя той нещо. Много ще е дълго. Оп. Така. Справим се за сега. Така. Да, не знам дали ще има Clash of Royale. Може и да има, ще видим. Ако ви искате, окей, ще снимам на нея. Ако ви искате, няма проблеми. Щом искате, ще правя, ако да направим сега. На мен по едно време ми писна, обаче стрих и сега пак стигли заради вас. Ако искате да снимам с нея, кажете. Така. Какво направих преди малко? Така. Тъй точно. Дано да ви е харесало, не знам дали ще ви хареса изобщо. Може да се направя нова страница за вас във Facebook. Да гледате оттам, да ме следвате и така. Много бързам, хора, не трябва да бързам. Гангстер БГ каза ми да направя обратна къща, направихме някаква обратна къща. Дали ще му хареса изобщо, не знам. Ако му хареса. Така. Мисля толкова да е. Не искам да прекаля оле-мале до облаците почти. И мисля да го направя така. Така. Как беше той? Да. Така. Ще видите как ще го направя сега. Ой. Така. Какво? Да, точно и трябваше да сложа и тук. Ако иска някой да се свържим от Майнкрафт, да кажат. Моля, какво е? Много тъмно става тук. Чайте сега. Ще ги сравним. Той. Значи не, той тук не идва. Тук идва. Мисля тъй да ги направя. Така. И ще са до тук. Няма да са чак толкова. Да отиваме нагоре.
Грешка. И да, до тук. Само да видя къде е. На първото. Тук точно тъй, да. Така. И за сега. Добре. О, чакайте малко. Две блокчета оставям тук, двете са тук. Окей. И, например, казвам сега, тук ще тъй. Да, ей. Ето така. Както виждате. Виждате колко голямо стана. Това е моето, това аз си го направих, да. Дето ви показах с часовника всичкото. Има ескеф и как го направих и казах да го направя. И тук още не съм довършил, на друг клип ще го правим. Него. И тук, както виждате, вече довършено. Тук много се занимавах с това. Тук с тези, докато ги изравня. И те всичките тук да ги изравня. Просто бавно ставаше. Този часовник много лесно ми беше. Лесен беше. И да. Тъй. Както пише. Редстон. И чакайте малко да ви покажа тук. Тук още съм пипал нищо, но... О, аз имам крила, бе. Е така. О, какво? Вау. Черен съм. Здра. Ой. Окей, мисля да приключим до тук. И така, да. Така. И Critical Ops ще има. Така, хора. Това беше от мене. Абонирайте се. Преснете по един лайк. Както така, чакайте малко. Само да... И така, чакайте. Това тук, ама. Чакайте малко. Чакайте, аре, бе. Много мърдаш, бе. Вау. Не. Преснете по един лайк, хора. Стойте! Стой точно за снимка си, човек. Чай, бе! Преснете по един лайк, хора. За коня и мене. О, чакайте, аз знам какво да правя тук. Е така. Преснете по един лайк. Това ще от мен всичко, хора. И дам, както казах. Ще има и нов клип. Да не забравяйте. Ще има и реклама за един мой приятел специално за него. И на 40 абоната знам аз какво да правя. Окей? Това беше от мен, хора. И чао!